Акция на няколко служби заради заем, отпуснат от Българската банка за развитие. Проверяват се адреси, свързани с Румен Гайтански Вълка. А след информацията за акция на Европейската прокуратура в дружеството Булгар Трансгаз заради евентуална злоупотреба с европари, първи коментар на ресорния министър. Не са установени нарушения. Кабинетът Главчев се събра на последното си редовно заседание. От началото на следващата седмица очакваме нов състав на правителство. И още, има ли изход от водната криза? На 14 август започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Акция на Комисията за противодействие на корупцията, на полицията и прокуратурата на няколко адреса в София и в Кърджали. По информация на Нова, те са свързани с Румен Гайтански, с прякор върх Вълка. Проверката е заради отпускането на заем от Българската банка за развитие на стойност 150 милиона лева. По тази причина полиция има и на адрес, свързан с бившия директор на Държавната банка Стоян Мавродиев. Какви са съмненията и как това отекна в парламента? Въпросът е към репортерите на Нова, първо към Стоян Нешев. Добър ден. Да, научихме от наши източници, че акцията по повод отпуснат кредит в размер на 150 милиона лева от Българската банка за развитие на фирма, свързана с Румен Гайтански по прякор Вълка. Подозренията на разследващите са, че този кредит е бил обезпечен фиктивно. Ето защо рано тази сутрин, екипи на Комисията за противодействие на корупцията влязоха на различни адреси, свързани с Румен Гайтански. Претърсват се и лични адреси на бизнесмена. Това, което знаем, е, че действия по разследването текат и на адреси, свързани с бившия директор на ББР Стоян Мавродиев, тъй като по негово време е бил отпуснат кредита. В момента ние се намираме пред офис на една от фирмите, свързана именно с Гайтански. Полицейското присъствие тук от рано сутринта е засилено. Очакваме малко повече информация по-късно през деня от Софийската градска прокуратура. Виждали ли сте лицето Румен Гайтански тук на обекта? На мен ли ще кажат? А вие виждали ли сте го, работите тук? На мен ли ще кажат дали е тук? Не в момента, а преди. Дали сте го виждали? Нямам представа. Работите тук на бариерата. Трябва да сте виждали какви коли влизат. Не знам. Виждали ли сте Румен Гайтански тук на място? Не. А познавате ли го? Не. На този етап няма информация за повдигнати обвинения, научихме от наши източници от прокуратурата. Знаем също, че Румен Гайтански и Стоян Мавродиев по първоначална информация не се намират в България. Ние правим опити да се свържем с тях, но към този момент без успех. Стоян Нешев, благодарим за тази информация. А по предварителна информация, обиски текат и на територията на Кърджали, така ли е? Въпросът е към Димитър Иванов. Здравей! Здравейте от Кърджали. Да, така е. Малко след 9 часа е започнала акцията тук на улица Булавир 33 в тази офис сграда, където се помещават няколко фирми. Офиса, в който са влезли разследващите, е на пътностроителна фирма, която изпълнява обществени поръчки на територията на цялата страна, най-вече тук в област Кърджали. Тя има поръчки както от агенция Пътища, така и от община Кърджали и при предишното и при сегашното ръководство. По неофициална информация, най-вероятно управи или собственик на тази фирма ще бъде отведен за разпит в Софийска градска прокуратура, но все още това не е потвърдено. Очакваме да видим дали ще се случи. Управителят на тази фирма не отговаря на телефона си, той е изключен, така че може би това ще се случи в близките минути или часове. Ще продължим да следим ситуацията тук. От Хасково, Димитър Иванов, благодаря ти. Темата е водеща и в кулуарите на Народното събрание. Михайла Карабельова ще ни разкаже повече сега. Добър ден!
Добър ден. В последните работни дни на 50-тото Народно събрание темата с акцията в имотите на Румен Гайтански и Стоян Мавродиев отекна в кулоарите на парламента. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заподозря политическа поръчка. Темата коментираха и от ГЕРБ. Бойко Борисов беше лаконичен и обясни, че не знае подробности, но подчерта, че още като е станал кмет на София, се, цитирам, опълчил срещу Румен Гайтански. Чуйте още. А какво става сега? Просто не знам. Каквото знаете, вие знам и аз. Когато излизаме ваканция парламент или когато излизаме предизборна кампания, вече в България може би трябва да излизат всички във ваканция. И прокурори, и съдии, и да чакат да видят какво стане след това, за да не ги обвинят в политическа поръчка. Странно защо прокуратурата в момента се задейства за лице, което според медиите е свързано с Доган. Тоест прокуратурата удря Доган. Което означава, че Пеевски, който е собственика на прокуратурата, удря преки съперник. Което означава, че прокуратурата в момента се използва като бухалка в ръцете на Пеевски. Не сте запознати. Този етап няма коментар от двете фракции на ДПС в Народното събрание. От Продължаваме промяната Демократична България също за сега пазят мълчание. Но още преди няколко месеца в своя фейсбук профил Лена Бориславова написа, че преди 3 години заедно с новото ръководство на банката са подали сигнал за несъбираем кредит на размер от 150 милиона лева. Така че продължаваме да събираме коментарите тук на партиите в Народното събрание. Информация на Михайла Карабельова. Благодаря ти. Темата в развитие на сайта ни Нова.бг и в емисията ни в 16. А сега продължение по друга тема, която следим. Министърът на енергетиката с първи коментар, след като стане ясно, че Европейската прокуратура проверява Булгартрансгаз. Съмненията са за злоупотреба с европейски средства по проекта за разширяване на хранилището в Чирен. Георги Карамфилов продължава с тази тема сега. Здравей! Здравейте! От информацията, с която разполагаме до момента, става ясно, че проверката на Европейската прокуратура е инициирана от сигнал на организацията Български енергиен и минен форум. Според който изпълнителят на проекта Дружество, в което влиза и компанията Главбългарстрой, е извършил строително-монтажни дейности, различни от тези, които са били заложени в проекта, като по този начин са спестили 80 милиона лева, които обаче не е ясно къде са отишли. Според енергийният министър Малинов обаче никакви до момента строително-монтажни дейности не са били извършвани по разширението на газохранилището Чирен и съответно не са били заплащани. Самият Малинов заговори и за външно влияние, което целяло да забави проекта за разширение на газовото хранилище, както и да забави диверсификацията на газовите доставки към България. Енергийното ведомство е сигурно, че няма злоупотреба с евросредства при разширяването на газохранилището в Чирен, защото обществената поръчка вече е била проверявана от Агенцията за държавна финансова инспекция тази година. Е установено, че при откриване, провеждане и изключване на договора не са установени нарушения при спазване на всички законови изисквания, проведена съответно изключен договора. Проверката на Европрокуратурата е по сигнал от Българския енергиен и минен форум, според който изпълнителят Главбулгарстрой нерегламентирано спестил и отклонил пари, като извършил едни строително-монтажни дейности вместо други. Според Малинов обаче никакви строителни дейности не са били извършени. Няма актуване на такъв тип дейности, няма предявени искания за плащания от страна на изпълнителя към Булгартрансгаз и съответно няма извършени плащания. Освен това, проектът дава право на изпълнителя сам да реши как да разшири хранилището до капацитет от 1 милиард кубически метра, като се вмести в бюджета от над 220 милиона лева, в които влизат и 78 милиона от Европейския съюз. Изцяло в отговорността на изпълнителя да предложи техническото решение за реализацията, да го реализира в рамките на стойността, която е предвидена в договор, с цел да се постигнат заложените цели и резултати. Заради огромния обем от информация, вчера проверката на МВР и Европрокуратурата е продължила дълго. Предвид сериозния обем, протоколирането и записа на цялата предоставена информация отне повече от 10 часа. На финала Владимир Малинов намекна за външно влияние, което имало за цел да забави реализирането на проекта. Кой има интерес да не се диверсифицира България и да няма сигурност от доставките си? Предвид зависимостта и в предходни периоди от конкретни източници и доставки на природен газ.
Разширението на Чирен се спира до приключване на всички проверки. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Димитър Главчев събра министрите си на вероятно последното заседание на кабинет. Очакванията са още в понеделник или вторник да имаме назначено ново служебно правителство начело с Горица Кожарева. Има ли нови потвърдени имена в нейния екип и какво оставя Главчев след себе си? Въпрос към Нели Тодорова. Добър ден! Здравейте, за момента няма потвърждение за нови имена, които от този служебен кабинет да се влеят в следващия. Горица Кожарева продължава с разговорите в търсене на представители за екипа си. И министъра на енергетиката Владимир Малинов, и министъра на културата Найден Тодоров заявиха, че очакват срещи с нея през следващите дни и ще останат, ако бъдат поканени. Сега стои въпроса дали ще чуят подобна покана да се отправя към тях. Иначе Димитър Главчев подари на министрите си копие с текста на песента на Щурците «Хамлет», където се задава вечният въпрос да бъдеш или да не бъдеш. Вижте. Гасяхме всякакви пожари в пряк и в преносен смисъл. Внесахме 20 законопроекта, като бих откорил закона за въвеждане на еврото в Република България. И накрая съм ви оставил една книжка с една от любимите ми песни този път на Щурците, «Хамлет». В Хамлетовия въпрос да бъдеш или да не бъдеш и по-скоро да бъдеш. На всички вас също пожелавам успех в каквото и качество да сте. Аз се надявам, че да останете всичките. Синдикатите с готови предложения към новата власт за това какво според тях е необходимо да се направи в различни социални сфери. Настояват правителството да търси решения на наболели въпроси в образованието, здравеопазването, доходите и пенсиите. Това стана ясно от думите на президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов в ефира на Твоя ден. И още, изчисленията показват, че от 1 януари 2025 година минималната заплата трябва да бъде 1077 лева. Ние тук в Подкрепа подготвяме един материал, който искрено се надявам да има на кого да връчим, нали, да се създаде някакво правителство, да им го покажем, който като го погледнах така набързо технически, те са 14 слайда и във всеки от тях има поне по 10 предложения за важни неща, които трябва да се направят. Това са доходи, това са условия на труд, това е колективно трудово договаряне, това е социално осигуряване, това са пенсии. Задълбочава се водната криза в областните градове Плевен и Ловеч, след като дебита на основния източник на питейна вода е почти изчерпан. Според експерти, ако не се намери трайно решение, режимът на водата може да е все по-често и за по-дълго. Водата за питейни нужди в Ловеч, Плевен и Тетевен се спира през нощта, а хората се запасяват кой както може. Доните, туби и кофи, каквото има, всичко е пълно. Не може без вода. Трябва да се тича по-бързо, да се опере и да се наготви. ВК Ловеч разпределя вода към Ловеч, Плевен и части от Троян, както и към още 31 населени места. Това в момента е трудната задача, защото водата я няма. Диаграмата показва в момента, че горе от планината тръгва 335 литра в секунда, което на практика означава, че за Ловеч, съгласно разпределението, което е по договор, се полага 35% от тях, което прави около 130 литра в секунда, които са крайно недостатъчни за потреблението на цялата община. Доста страшно е, по принцип под 400 литра в секунда винаги започват проблемите с режимите. Миналата година бяха паднали до 200 литра в секунда. За да се реши проблемът с водата, трябва да бъде изграден язовир Черни 8, за който се правят планове от 80-те години на миналия век, на мнение са от ВК Ловеч. До тогава решенията ще са временни. Трябва да завали, да. Иначе в противен случай, като миналата година, до ноември месец режим. Тежък. Миналата година за един месец минахме на режим 8 часа да има вода. Тази година за 3 месеца просто не знам. Може би ще има по за 4 часа ледовец, само ако не завали в Балкан. И то трайно да завали. Добре. Не да прерва си говорим за сериозен дъжд, примерно седмица-две. Все по-често ще ставаме свидетели на водни кризи, категорични са експерти. Проблемът според тях е в лошото управление на водните ресурси в страната. За състоянието и кризата, в която скоро време ще изпаднат и други части на България, е безобразното управление на водите у нас.
Още вчера в позиция до нова от оригиналното министерство обясниха, че проектът за язовир Черни 8 няма как да бъде придвижен, защото ВИК-дружеството не е част от ВИК-асоциацията и не може да кандидатства за европейско финансиране. От света продължава украинската офанзива в руската Курска област. Една седмица след началото и Киев обяви, че контролира 74 населени места на руска територия. Заради атаките извънредно положение днес беше обявено в още една руска област – Белгород. Твърденията на Киев се разминават с тези на Русия, която твърди, че украинските войски са били спрени, а Министерството на отбраната заяви, че атаките са били отблъснати в села на около 26 км от границата. Междувременно Вашингтон обяви, че не е бил уведомен от Киев за офанзивата. Джо Байден я нарече истинска дилема за Путин. Украина се защитава от тази агресия. От самото начало това е агресивна война на Кремъл срещу Украина, чисто и просто. Искам само да повторя това, което казаха някои други представители на администрацията, а именно, че не сме участвали в никакъв аспект, нито в планирането или подготовката на тази операция. Но нашата роля е да подкрепим Украина, за да може да се защитава. Най-големият горски пожар в Гърция за тази година е вече под контрол. Стихията, която достигна северните покрайнини на Атина, отслабна във вторник, благодарение на затихналите ветрове. Пожарът няма повече активни фронтове и огнеборците полагат усилия да контролират стотици тлеещи огнища. Огънят взе една жертва и изпепели стотици домове и земя с площ от около 100 квадратни километра. Гръцките власти започнаха да оценяват щетите в засегнатите райони и обявиха план за подпомагане на останалите без дом и пострадалите от стихията. Беше истински ад. Огънят тръгна от много високо и стигна чак до селото. Движеше се с голяма скорост, беше много ветровито. Настана паника, имаше сирени, полиция, много хора, които плачеха, викаха и крещяха. Огънят стигна надолу по пътя чак до Атина. Това е много голямо бедствие за нас. Жителите, които бяхме свикнали да гледаме един красив пейзаж, който вече го няма. Една любопитна история от животинския свят. Двойка чилийски фламинги от един и същи пол се грижат за новоизлюпено пиленце в британски зоопарк. Мъжките екземпляри Къртис и Артър привлякоха вниманието, като сполучливо измътиха крехкото създание. Той е част от група малки, които се появяват на бял свят по програма за размножаване. Служител на зоологическата градина коментира, че еднополовото родителство е известен феномен при чилийските фламинги, както и при други птичията. Не стихват емоциите за медалистите ни от Олимпиадата в Париж. Борени часове след като се прибра в България, Боряна Калейн донесе сребърния си медал в студиото на новините на Нова. В интервюто с Николай Дойнов тя разказа за емоциите от това да постигнеш мечтата си след 18 години усилена работа в залата за тренировки. 18 години вече тренирам. Започнах на 6 и още от тогава имах мечта да бъда олимпийска медалистка. Не мога да опиша какви са емоциите от това мечтата ми да се сбъдне. В края на съчетанието ми на лента просто имаше може би 2 секунди, в които... 2 секунди? Да, наистина... Онези 2 секунди? Наистина си даваше нарадно сметка, че ти си направил всичко, което си можел и никога няма да върнеш този момент. Просто наслаждаваш му се до края. Какво от тук насетне? Не съм вземала решение. Искам да си почина, да отпразнувам победата и вече когато така потихнат малко емоциите, да преценя как да продължа от тук нататък. Следва спорт с Велислава Миланова. Желая ви приятен ден с Нова. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.